Те вършат мръсната работа, докато ни няма. Почистват ленените семки и овесерите трици. Прахосмокачките Ровента Smart4 Cycloric Connect са истински роботи. И това са истинските им истории. Майде повече лукс наоколо. Ей, то скелими от времето на баба ми, старата Ровента. От преди циклонната ми технология. Ма как би радостина съм бе? Родена съм да бъда принцеска. Най ми се получи, когато спечелих мини мис Попово 2011. Имам високо ефективен мотор, без четки. Сканирам всичко в реално време и избирам оптималния маршрут да постигна целите си. Добре, че съм на диета от фин прах, за да влизам лесно в тъст пролука. Микличка, късметче. Моят стопанин ми е обещал в най-скоро време да отидем в новия му огромен апартамент. Там съм щяла да имам специален ъгъл за докинг станцията ми за отмора и при зареждане. Аз по-голямо удоволствие не виждам.